Здравейте и добре дошли на нашите гости в Културен център Люлин и на всичките ни онлайн зрители в люлинската група Забелязано в Люлин оригиналът. Нашите домакини днес, както споменах, са от Културен център Люлин, които освен, че бяха така добри да приемат днешния ни дебат в тяхната зала, тази година навършват 30 годишен юбилей, за което наистина трябва да ги поздравим, защото те поддържат жива културата в Люлин. Специални благодарности на директора на Културния център Йорданка Костова. Надяваме се, че скоро тяхната мечта да се превърнат в Общински културен институт ще бъде реалност и за това разчитаме и на нашите кандидати. Днес искам да представя нашите организатори от групата Забелязано в Люлин оригиналът. Това са Антон Проданов и Димитър Петров. Ще им дам думата. Здравейте, добре дошли от мен. Благодаря ви, че ни уважихте. Аз няма да отнемам от времето на кандидатите. За малкото време, което се остави да направим изборите, мисля, че постъпихме правилно, като даваме трибуна на всички участници. Хората, които приеха, са тук с нас при абсолютно прозрачни условия. Нека да им пожелаем успех. Благодаря. Вие ще останете ли? Да, ще следваме. Ние поканихме всичките 15 кандидата за кмет на Люлин в този дебат, но се отзоваха само 7. Благодарим на всички за доблестта да се изправите пред вашите потенциални гласоподаватели. Тази маса символично оставяме празна за кандидатите, които не дойдоха. Разбира се, ако някой от кандидатите гледа този дебат онлайн и в един момент реши да се присъедини, може да заповяда на тази маса. Имаме специална молба от Борислав Бонев от МИР да предадем, че той е болен от COVID и помоли да го извиним за неговото отсъствие. Това е причината да правим този лайвстрим в момента, а не събитие на живо, именно заради потенциална опасност от COVID. И също така получихме интересен отказ от Калин Николов от партия Зелените с аргумент, че е на работа и няма да може да дойде тук сред нас. Ако му е интересно на някой как и защо сме подредили кандидатите по този начин, по азбучен ред на техните малки имена. За да не губим тяхното и вашето време, нека да пристъпим към разяснение на регламента. Разполагаме с време колкото един футболен матч, 90 минути и ще проведем 5 кръга или рунда, както обичат да казват в Люлин. Днес обаче се надявам да не се стигне до остри сблъсъци, да се сблъскат само идеи и концепции за развитието на квартала, на района. Имам голяма молба към всички участници и дебата да протече в рамките на добрия тон. Нападки и обиди няма да се толерират на всички нас. Всички имаме едни баджове "Аз обичам Люлин". Нека наистина това да бъде основния мотив и акцент в днешния дебат. Всички кандидати ще разполагат с еднакво време да убедят нашата онлайн аудитория да гласува за тях. В първи кръг всеки от тях има 3 минути да представи своята предизборна платформа. Втори кръг сме подготвили малко провокативни въпроси за разчупване на леда между кандидатите и нашата аудитория. Ще ги питаме за въпроси от кухнята на квартала, от така наречения градски фолклор и историята на Люлин. Въпроси, които само един истински люлинчанин знае верния им отговор. Трети кръг ще представлява същинския дебат, в който ще задаваме въпроси по най-важните теми за развитието на Люлин. Като кога Люлин най-накрая ще бъде обявен за град. Шегувам се, разбира се. Четвърти кръг е посветен на вашите въпроси. Моля, не спирайте да ги задавате под лайвстрима във Facebook, групата Забелязано в Люлин оригиналът.
Нашите колеги от редакционния екип ще се постараят да зададат всички въпроси, но ако са прекалено много, ще изберат само най-важните от тях, защото разполагаме с ограничено време. Постарайте се, разбира се, да бъдете и максимално конкретни в своите въпроси. В последния пети кръг кандидатите ще могат да отправят финални реплики и да се опитат да убедят вас да гласувате за тях в рамките на 1 минута. Ако, разбира се, с едно уточнение, ако се окаже, че ни остане време, може да увеличим времето за финалните реплики. Кандидатите, нека да пристъпим към първи кръг. Виждате на масичката на нашия редактор един таймер за 3 минути, които ще започнат да текат в момента, в който кандидата започне да говори. Може да започнем по този начин. Окей, добре. Колегата ми казва да започнем по азбучен ред. Първият кандидат, който представи своята платформа, е Георги Тодоров от ППДБ. Здравейте на всички! Казвам се Георги Милов Тодоров. Роден съм 89-та година. От тогава близо 30 години съм живял, израснал и учил в нашия квартал. Приятелите ми са тук, семейството, най-близките ми роднини продължават да живеят тук и доста често прекарвам времето си с двете си деца отново тук. Проблемите са ми до болка познати на района, тъй като тук моето семейство се е живяло, развивало е бизнес и съответно приятелите ми са тук и за мен Люлин наистина е един от кварталите, които заслужава много повече внимание и отношение. Адвокат съм по професия, завършил съм право в Софийския университет, заставал съм за редица граждански каузи, които съм защитавал и съм довеждал до сравнително успешен край, толкова доколкото средата, в която живеем и Столична община е допускала това. Моите приоритети за Люлин са най-вече да има открито управление, концепция, за която ние от Обединение за София ясно заставаме, да има достатъчно информация на разположение на гражданите, така че да взимат информирано решение за това как иска да изглежда техния квартал, открит диалог с гражданите, включително и по най-трудните и непопулярни решения, които предстоят за всеки един квартал и за всеки един град. Те са неминуема част от нашето ежедневие. Срещам се с страшно много хора, всички споделят изключително много проблеми. От мен се изисква да начертаем начините, по които те могат да се решат. Имаме конкретен план за трайно разрешаване както на проблема с паркирането, което го идентифицираме като основен инфраструктурен проблем. Считаме, че транспортът не е достатъчно адекватен от над 20 години, откакто има метро в Люлин, от 98 година всъщност. Аз живея в 5-ти микрорайон и цял живот слушам как довеждащия транспорт до 4-ти, 5-ти и 6-ти микрорайон ще се оправи и си оставаме само с добрите пожелания и планове. Смятам, че Люлин като един изключително голям квартал има нужда от културни споделени пространства, на които общностите да се събират, да споделят своите преживявания, да изграждаме чувство на общност, което всъщност ще ни помогне както да имаме по-добра градска среда, така и по-щастлив живот, по-спокоен живот с по-малко престъпност дори. Проблемите са се натрупвали, но истината е, че ние нямаме повече време за празни приказки и за отлагания и за симулиране на дейност няколко месеца преди изборите. Затова аз вярвам, че трябва да работим консистентно, целенасочено 4 години. Благодаря на Георги Тодоров, че успя да се вмести в 3 минути. Кратко, точно и ясно. Благодаря. Нека да преминем към следващия кандидат Иван Маринов от Български глас. Имате 3 минути. Здравейте, казвам се Иван Александров Маринов. Роден съм 1974 година, завършил съм публична администрация. От 2004 година живея в Люлин. Милея, обичам този квартал.
хората, които ме познават, знаят много добре какво мога да направя. Аз и моят екип, защото зад един успешен кмет трябва да има много добър екип. Проблемите всички ги знаеме. Те са видни, мене вече ми писна, нали, да слушам едно и също. Чистота, паркинги, това са ясни, видими проблеми, които трябва да се наблегне на тях. Също друго, което ме притеснява силно и искам да наблегна върху него, има ли убежище и скривалище за населението на Люлин? Това е едно основно нещо, което аз до тук не съм чул някой да говори за него. И защото, имайки предвид какво става в световен глобален план, ние трябва да вземем някакви мерки. Аз до сега не съм чул и не знам някой знае ли къде може да се скрие или какво да направи при евентуално бедствие или авария. Другото, което е ясно, искам да наблегна чистотата, осветлението е под всякаква критика, да се запазят парковите пространства, нали, защото с това престояване теповете са ужасни, паркирането е ясно, това, който да попитаме от жителите на район Люлин, паркирането е под всякаква критика, има решения, ние знаеме как, уверени сме и може да го направим. Друго важно нещо, което е за паркингите, също така има програми, защото всеки казва, нали, ние имаме определен бюджет, нали, постоянно е бюджета, но аз до сега не съм чул какъв е бюджета на Люлин, никъде исках да видя, не можах да видя какъв е бюджета на Люлин, но аз твърда, че има как да се направи нещо за Люлин с подходящи програми и с подходящи екип. Това е, което мога да кажа аз за мен. Имате още 30 секунди. Това е, ако искат хората да ни подкрепят. Партия Български глас, номер 12. Благодаря. Ще се възползвам от 20-те секунди, които остават, за да взема част от вашето време, за да споделя един коментар от Фейсбук стрима в момента от Георги Стефанов с главни букви. Защо не пуснете информация да дойдат повече хора? Пуснали сме информация още преди седмица, да кажем, че събитието не е открито, именно заради рестрикции от COVID, но пък е абсолютно отворено всеки да коментира във Фейсбук, да задава своите въпроси. Идеята е да достигнем до наистина максимално много хора, да се запознаят със своите кандидати, да им зададат въпроси. Благодаря за коментара, бъдете активни, задавайте своите въпроси, нашия редактор ще ми ги подава, когато има нещо интересно. Да минем към следващия кандидат. Това е настоящия кмет Милко Младенов. Имате 3 минути да представите своята програма. Здравейте, казвам се Милко Младенов. Първо искам да благодаря на организаторите за вашата активна гражданска позиция и организацията, разбира се, и на този дебат. А също така на колегите, които приеха така нашия символичен подарък значките "Аз обичам Люлин". Защо? Защото Люлин, освен персонална отговорност, считам, че трябва да има персонално отношение, а дори и емоция, сърце и душа. Люлин трябва да бъде кауза на всички нас. Ще си позволя да бъда малко по-конкретен от колегите, ще се абстрахирам от общото говорене. Винаги човек трябва да каже какво ще направи, но по-важното и по-ключовото е да каже как. Имаме решения. Какво значи това? Какво е решението? Или колко са решенията? Какъв е алгоритъм за решаване на проблема? Основни 5 неща от цялата ми програма, която е 25 точки. Задача първа, изключително важна за Люлин. Продължението на метрото с още 2 спирки и разширението на булевард Царица Йоана. Проектът е готов, представен, обсъден и се търси национално финансиране. За съжаление, последните 2 години управлението на държавно ниво неглижира проектите с метро в София и към този момент нямаме такава реализация. Но това ни е задача основна. Втора задача. Рехабилитацията на булевард Петър Дертлиев и подмяна на релсовия път, тъй като след като
изградихме пробива Дертлиев и и тунела на Люлин. Трафика е изключително интензивен и булеварда в компрометираната му част само се кърпи, за съжаление, а той е на повече от 40 години, трябва да бъде основно ремонтиран. Трети важен въпрос, който е изцяло в контекста на зелените пространства. След 10 години борба за подробния устройствен план на Люлин, първи микрорайон, успяхме и защитихме втория парк след Западна порта, който изградихме. Най-големия парк в Люлин, над 50 декара зелено пространство. Предстои отчуждаване, отчуждителни процедури, тъй като терените са предимно части, проектиране и изграждане. Четвърти, изключително важен приоритет е довършването на спортната зала в 56-то училище за учениците и за гражданите на Люлин и втората такава, която е заложена в 79-то училище. Пети приоритет, пета основна задача. 4 училища са заложени в плана за устойчивост и развитие за саниране. 3 от тях са с проектна готовност. При осигурено финансиране започваме и с тяхното реновиране. Защо е толкова важно да санираме сградите? Защото калкулират спестяване от порядъка на 50-60% в средствата към комуналните дружества, а това автоматично се превръща в ресурс, който бива инвестиран в нови компютърни кабинети, интерактивни дъски и прочее, подобряване качеството и средата на учащите си. Разбира се, в контекста на всички... секунди. Добре, ще приключа тук. Да. Благодаря. Само да кажа, ще имаме достатъчно време в следващите кръгове да представим програмата. Така че ще ви прекъсвам, ако преминете 3 минути. Така, минаваме към следващия кандидат, Надежда Дойчева, ВМРО. Здравейте, казвам се Надежда Дойчева, на 38 години съм и съм люлинчанка от самото ми раждане до ден днешен. И това, което представиха до тук кандидатите, аз не чух къде са самите ни съграждани, живущи в Люлин в цялата програма. Моята основна мисия е да показвам какво се случва в Люлин. Повечето хора знаят, че съм администратор в групата на Люлин от почти самото й създаване, а тя е от 2009 година. И съответно в още много групи в Люлин и София. И не са само проблемите в Люлин. Да, има презастрояване, да, има проблеми с паркирането, но те не са от вчера. Те са наслагвани с години. И аз не виждам по никакъв начин как това нещо се подобрява. По принцип идеята е винаги да има връзка между община и живущи. Аз не я виждам, защото почти никой не влиза в сайта на общината, почти никой не знае за програмите на общината, които се случват, предстоят, обсъждания или каквото и да е. Съответно това нещо трябва да бъде отработено и ние всички да участваме в него, без значение дали сме кмет, дали сме общински съветник, дали сме живущ в Люлин. Всички имаме право да знаем какво се случва в Люлин през последните години и съответно да имаме, нека да го кажа, глас, то да върви в много по-добра посока, отколкото е в момента. Абстрахирам се от факта, че престъпността в Люлин в момента е на доста високо ниво и почти никой не обръща внимание. Аз лично ловя измамници в Люлин и не виждам абсолютно никакво съдействие от институциите, когато се обърна към тях. И трябва да търся на много по-високо ниво хора за съдействие, за да се случат нещата. И за мен това не е окей. Осветлението също, както друг колега каза, е наистина по пешеходните пътеки, пускат се публикации, отреагира се, но защо трябва да се стига до това да става публично? Защо не се минава и не се оправят нещата по-рано? Аз мога да ги оправя и да ви кажа къде са и концентрираните места на ПТП-та, и концентрираните места, където се случат инциденти и всичко. Но е допуснат още един голям проблем. И това е, че нерегламентирано се събират хора в междублокови пространства и на детски площадки и съответно има напрежение, което не е нормално. Това нещо трябва да спре. Аз мога да го спра. Благодаря ви. Благодаря.
на госпожа Дойчева. Имаме още 2 кандидата. Давам думата на Пиер Божилов от Граждани за общината. Здравейте, люлинчани! Аз ще говоря прав, тъй като в училище така съм учили, ако искам да покажа уважение. Казвам се Пиер Божилов, не съм партиен, независим кандидат съм. Дето се казва господин Никой. Започнал съм от Кафражис, в момента съм директор в международна компания. Защо съм тук и за какво се боря? Не искам да се боря с нито един от... Тук съм, за да се боря за Люлин. В Люлин съм от 1974 година, както казват приятелите, 4-то поколение люлинчанин. Какви са проблемите на Люлин? Сега, аз не искам да обещавам нищо. Хората, които ме познават, знаят, че когато кажа нещо, го изпълнявам. Затова не обещавам нищо. Това, за което бих се борил, е първо, транспортният ад, който е в Люлин. Начини за решаване, според мен. И какво бих правил? Това е пробивът, който беше започнат през Западен парк и освобождаване на потока от коли. Второ, подземни и надземни гаражи по азиатски образец. Замислете се, Китай и Южна Корея, как си паркират колите. Като инженер мога да ви кажа, че когато има проблем, винаги има техническо решение. Второто, за което ще се боря, това е обслужването в община Люлин. Сигурно всеки един от вас се е сблъскал с некомпетентността и безхаберието на служителите в община Люлин. И третото нещо, за което бих се борил по време на моя мандат, ако ме изберете, това ще бъде изграждане на културен център. Просто трябва да изкараме децата навън. В момента виждате, това е залата на 300 000 човека. Това е единственото културно място, където могат да се събират. Да гледат кино, да се играе театър. Смешно е. Ние сме над 300 000 човека. Ако тръгнем да се сравняваме с София, ние сме едни изоставени сирачета. В София има над 40 подземни паркинга. Колко има в Люлин? Общински говорим. Просто тук сме пренебрегнати от всякъде. И другото, което искам да кажа, е, че не съм зависим, което от партии, от решения на партии и така нататък. Ако ми изберете за кмет, бих направил прозрачно управление. Така че всички ваши болки и мъки да се споделят и заедно да ги решаваме. Това е от мен. По-нататък ще кажа други работи. Благодаря ви. Благодаря на господин Божилов и да завършим първия рунд с Тони Попов от една широка коалиция БСП за България, Левицата, Неутрална България, Алтернативата на гражданите и Атака. Имате 3 минути. Да. Здравейте, благодаря за поканата. Това хубаво събитие. Проблемите на Люлин са много. Те са инфраструктурни, благоустройствени, социални. Всички живееме тук и сме запознати с тях. Аз съм съгласен с повечето от колегите, които се представиха, че е по-важно да посочваме не само проблемите, а решенията. Твърде кратко е за 3 минути да представя пред вас една платформа от над 20 отделни приоритета. Думата приоритет стана много модерна. Ще си говорим на по-късен етап и конкретно за някои от тях, надявам се. Ще акцентирам върху няколко основни неща, които залагаме. И на първо място ми се иска, включително днешната среща, да е ясно следното. Аз подавам ръка към своите съграждани, всички живущи в Люлин. И в основата на моята платформа стои следното нещо. Общината партньор на гражданите и на бизнеса. Защото в момента на много места общината смятам, че не присъства на терен, не е близко до проблемите на хората. Както казахме, проблемите са много. Ще посоча някои от тях, които са конкретни. Те са свързани с предложения за административни промени в устройствения правилник на районната администрация. Едно от тях е как може да присъства общината. Виждаме колко безпризорни
градинки, чупещи си пейки и така нататък? Как може да е по-близко до гражданите? Как може по-бързо да се реагира при установени проблеми, сигнали и така нататък? Просто е чрез обособяването на едно звено за бърза реакция и превенция, което да работи на терен и по най-бързия начин да реагира. Един елементарен пример. Засегнахме проблема с сигурността, който също е важен за мен. Не започнах с това, Тони Попов се казвам, на 45 години съм, живея в Люлин от 23 години, занимавам се с корпоративна сигурност и мениджмънт. Затова ще засегна и проблема, свързан с сигурността. В момента този проблем до голяма степен е прехвърлен в полето на МВР. Да, те са ангажирани, но можем да решиме. Анализирали сме криминогенната обстановка в Люлин и трябва да ви кажа, само чрез изграждането на едно работещо видеонаблюдение и подобряване на координацията между 9-то районно и общинската администрация, ние до голяма степен ще го решим този проблем. На следващо място, една от основните роли на кмета на Люлин е той да бъде активен и да привлича инвестиции. Защото не разполага със собствен бюджет и е необходимо да се борим за децентрализация и връщане на част от средствата в районната администрация. Благодаря. Откъде се чута? От нас е мелодията. Благодаря на шестимата кандидати, които са тук. Получаваме интересни въпроси в групата. Междувременно аз още няма да ги задавам. Само да кажа на нашия съкварталец Станислав Любанов. Въпросът е хубав, заложили сме го, по-нататък ще го зададем. Още няма да казвам кой е въпроса. Мисля, че аз не се представих. Кирил Безпалов се казвам. Бив журналист. Няма бив журналист. Бях част от екипа на Вестник за Люлин преди години. Едно много интересно издание, което за жалост приключи, както приключиха много печатни издания. Сега обаче гласа на квартала е групата Забелязано в Люлин оригинала, така че я четете, разпространявайте на своите приятели, роднини, колеги. Нека да продължи да расте, защото там наистина всички споделяме нашето мнение и се опитваме да направим нашия район по-добър и наистина да носим тази значка, да сме горди жители на района. Нека минем към следващия кръг, в който ще обърнем всичко наопаки с краката нагоре или главата надолу. Това е разчупване на леда между кандидатите и публиката тук и публиката онлайн. Ще ви зададем въпроси, на които само истинските люлинчани знаят отговора. Въпроси от градския фолклор на най-големия район на София така да се отпуснем и да загреем за следващия кръг, в който ще бъде истинската жега и сериозните въпроси по важните теми на Люлин. Всеки от вас ще има 2 въпроса, които може да изтегли. Нашия асистент и редактор Петър ще поднесе въпросите. Всеки може да си изтегли 2 въпроса. Аплодисменти за нашия асистент Петър. За да всичко наистина безпристрастно, Петър не е от Люлин. От Овча купа. Но имаме и въпрос за Овча купа след малко, така че нищо не е случайно. За мен въпроси няма. Добре. Така, нека всеки кандидат може да изчете въпрос, да помисли върху него и така, нещо, което не казах. Може да ви прекъсна, извинявайте. Аз не си нося ушила, чудом си да текста, някой ще трябва да видим дали е същия диод. Окей ли е така? Започва се. Това беше целта, да Титаник. Надяваме се, разчупването на леда няма да докара до Титаник. Нали? Окей, така. Да започнем пак по ред по азбучен ред. Всеки кандидат изчита един въпрос, след това се завъртам още веднъж. Георги Тодоров, кой е вашия въпрос? Моят въпрос, един от въпросите е колко училища има в Люлин. Има 12 училища, плюс едно частно училище, като 2 от училищата са в Филиповци. Това е отговор на този въпрос. Според мен другият въпрос е
с кой микрорайон започва строителството на Люлин. Според мен може би е 8-9 микрорайон, не мога да бъда напълно сигурен, но пък знам, че първоначално идеята е Люлин да се казва квартал Модерно предградие, което също е част от нашата история. Кои са въпросите като номера, можете ли да кажете? 12 и 3. Кой? 12 и 3. 12 и 3, така, нека да ги видим. С кой микрорайон започва строителството на Люлин? Това... Точно така. Това е верният отговор. 318 блок. И също така... втори ли беше? Трети. Колко училища има в Люлин? Да, така е, 12 училища. Благодаря. Идеята беше по един път да завъртим после пак, но нищо, нека да изчетем и двата въпроса. Така че да минем към колегата от Български глас Иван Маринов. Какво ви се падна? Може ли номера? Така, първи въпрос, 9. Вярно ли е, че в мебелна къща в Люлин са излагани творби на Рембрандт? Да, това накратко с да или не. Не. На Мона Лиза не бе. Така. И следващия въпрос? Колко линии на градския транспорт има в... Само секунда. Колко линии на градски транспорт има в Люлин? Така, имаме 3 възможни отговора тук. 8, 12 и 21. 12. Окей. Така, този отговор е верен. За първия е грешен. Да, вярно е. Излагани са творби на Рембрандт в мебелната къща. Още когато е мебелно предприятие. Мисля, че годината 86-та част от мебелната къща функционира като изложбена зала и нашите люлински предци са могли да видят оригинални картини на Рембрандт. Интересен факт. Така, продължаваме напред с господин Младенов. Да, благодаря. Само в контекста на транспорта ще допълня, че има още 3 линии на градския транспорт, които са по булевард Сливница и те всъщност не обслужват директно Люлин, но малка част от спирките са и на територията на Люлин. Okay. Единият въпрос, който в момента не мога да го фиксираме. Първото име на района, колегата Доро го каза, това е Модерно предградие, така започва строителството и то е част от тогавашния Димитровски район. А вторият въпрос е колко е населението живеят в Люлин. Това е изцяло в моето поле въпрос. По последни данни на ГРАО 124 800-125 000 души. Като всички знаем, че комплексът е населен с повече от 200 000 по неофициални демографски дати, а данни е сравним с Русе и Стара Загора. Да, точно всъщност това си бях оставил като въпрос. Колко души наистина живеят в Люлин? Може да кажем над 250 000 жители. Само да кажа, по отношение на въпроса за първото име на района, имаше 3 отговора, вие отговорите веднага. Но 3 отговора са А. Модерно предградие, Б. ЖК Ленин и В. ЖК Димитър Благоев. Има други райони, които се казват по този начин. Така, благодаря за отговорите. Продължаваме към госпожа Дойчева от ВМРО. Моите въпроси са номер 1 и 8, за да ви улесня. Номер 1 и 8. Да, през коя година започва строителството на район Люлин? Годината е 73-та по проект и мисля, че 75-та и 6-та вече започват да вдигат точно за блока, който говорихме и да завършват, което значи, че правим 50 години тази година като квартал. Okay. Така, 8-ми въпрос е старото име на булевард Европа е Баба Парашкева. Така, правилно, 73-та година, мисля, че проектът е по-стар, 73-та година е първата копка. Финализиране окончателно 73-та, като одобрени да стартира. Имало е няколко. Първата копка? Не знам като месец коя е, тъй като съм малко по-млада, нали? Моля нашите Фейсбук зрители да нарушавате обществения ред. Моля нашите Фейсбук зрители да проверят наистина коя година, кой месец, кой ден
и в така, луната в кой дом е била по време на първата копка в Люлин. Много е важно за така, по-астрологически настроените жители на квартала. Пиер Божилов, какви са вашите въпроси? Здравейте. Въпрос номер 6. През коя година е открито метрото, в което, както знаем, има 3 люлински метростанции? Имаме 3 отговора. Давайте 3 ги. отговора. 97, 98, 99. Въобще не знам. 98. Правилно. Така. Четвърти въпрос. През коя година е първото издание на конкурса Мис Люлин? Имаме 3 отговора, като няма да давам жокери. Мислих да давам жокери, няма да давам жокери. 95-та, 2009-та, 2015-та. 2009-та. Правилен отговор. И да, имаме. Всъщност има 2 пъти Мис Люлин. Единия на вашия вестник го правите, след това го зарязахте и след това юниската група заедно с Тиер и останалите на майтап да го правите. Да, защото бях един от организаторите на Мис Люлин. Знаеме за вашия конкурс, но да, въпросът е коя е първата година, в която... Първата е по-скоро вашия Мис Люлин на вестника. Да. Окей. Така, имаме още един отговарящ. Моите въпроси са номер 7 и номер 10. Тук ще имам нужда от жокер обаче. Номер 7. Първият може и да го оцела. Колко е дълъг тунела на Люлин? 550 метра, мисля, че. Имаме жокери. Добре. Имаме жокери. 220, 440, 660. 440. 440. Да. Правилен отговор. Така. Следващия въпрос е колко водни кули има в Люлин? Тук направо ме хванахте неподготвен човек. Какви водни кули? Водните кули на Люлин. Някой знае ли? Ами някой, ако знае, ако има жокер, кажете водни кули. Така. Една, ето, признавам си, не знаех, че има водна кула в Люлин. 5 и ще хода да видя днеска. Добре. Това не го мислихме в следващите въпроси, но да, ще попитаме кандидатите каква ще бъде съдбата. Учихме нещо ново. Окей, благодаря ви. Мисля, че наистина се получи разчупването на леда. Как се движим с времето, Пешо? Окей сме. Да, 45 минути. Имаме още 50 минути. Така, темите на Люлин. Задавам на кандидатите въпроси за бъдещето на района. Инфраструктура, икономика, транспорт, социална политика, образование, култура и спорт. Споделете с нашите зрители тук и нашите онлайн аудитория какво най-вече трябва да се промени към по-добро. Всеки от вас ще има 6 минути да представи своята позиция с цел по-голяма динамика. Мога да сблъскам един кандидат с друг, провокирайки кратък диалог, но нека не се превръщаме в BTV, където се получава една страшна дъндания от говорене. Така че аз мога да ви прекъсвам, за да преминаваме към следващ кандидат или някоя друга тема. Всеки кандидат ще вижда отново своето време тук. В момента, в който ви спра, за да преминем към друг кандидат, колегите ще запази минутите и следващия път, като стигна до вас микрофона, ще ви кажем колко минути ви остават. Съгласни ли сте? Супер! Нека да стартираме с колегата до мен. Кой е най-големия проблем на Люлин? Колегата до мен е Тони Попов от... Често ми задават този въпрос и трябва да ви кажа, че отговорът е комплексен. Не можем да ги разделяме. Ще започна по поредност. Вие посочихте инфраструктура, благоустройство, икономика, култура, спорт. Инфраструктура. Смятам, че района се презастрои. Много големи участъци от централната част на Люлин, визирам обособения Люлин център и Люлин 8 под Билата, до голяма степен беше презастроен. Този проблем доведе до няколко други проблеми. Те са свързани с липсата на паркоместа и липсата на прилежаща инфраструктура. Тук визирам изграждане на тротуари, градинки и така нататък. Един нерешен проблем виждаме, че води до
два други. Тук визирам проблема с натоварения трафик и с въздуха. Защо казваме, че трябва да сме последователни в действията си в тази насока? Ами, аз смятам, че Люлин трябва да има един план за развитие, една стратегия ясна за 4-годишен период, която да бъде обсъдена широко с всички живущи. Тук е място да отбележим, че имаме нужда от един обществен съвет към кмета на район Люлин, с участници от всички микрорайони, с участие на неправителствени организации и политически партии. В този формат да бъде изготвен такъв план, който ще разгледа в дълбочина във всеки един микрорайон от какво имаме нужда, от каква е инфраструктура. Било то паркинги, било то детски, спортни площадки, съоръжения, културен център и така нататък. Според вас нека да оставим на страна от всичките тези ли? Да. За нас е важно на първо място да променим средата, в която живеем. Защото всеки ден срещаме ние намусени хора, аз искам да виждам повече усмихнати люлинчани. Защо са намусени? Защото излиза и минава през една локва или е паркирал автомобила си в калта и недоволства от средата, която го заобикаля. Трябва да тръгнем към променене на средата. Да, това е труден процес. Знам, че ще работи в тази насока. Знам, че трябва изключително много кмета да настоява пред Столичен общински съвет, пред столичния кмет, за да реализираме ние нашите проекти. Има инструменти за външно финансиране, които не смятам, че Столична община използва достатъчно добре. Тук ще визирам и в тази връзка програмата Зелена София. Доколкото знам, само 3 входа са се възползвали в Люлин. Също една административна мярка, ако общината се ангажира с малко повече компетентно отношение и насочва нашите съграждани да кандидатстват и по какъв начин да кандидатстват, ето ние ще можем да се възползваме и една голяма част от входовете ще придобият съвсем друг облик. По отношение на, казахме, на културния живот. Един областен град, казваме, живее тук 200 000 души. От години нямаме наистина един културен център. Люлин има нужда от голям културен център с кино, с театър, с една хубава голяма книжарница и библиотека към него. Необходимо е да се настоява и да се реализира това нещо. Говорихме за спорта. През годините бяха положени усилия. Използва се инструмента на публично-частното партньорство, но аз смея да твърда, че часовете, които се предоставят безплатно за ползване на нашите деца и съграждани, са твърде недостатъчни. И тук ще визирам, че Люлин има нужда от една голяма спортна многофункционална зала, която е изцяло общинска. Имате 2 минути, които можете да си използвате и по-нататък. Желаете ли сега да си използвате? Ами, ще продължа. Да. В момента, следа си времето, да. Разбрах ви, опитвам се да бъда подреден. Виждате, че съм емоционален. Искам да произведеме продукт и това да стане заедно с нашите съграждани. Искам малко повече прозрачност при изразходването на публичните средства. Искам да седнем и да се разберем с живущите в нашия район, къде какво искаме да има и да тръгнем заедно да го реализираме. Компетентно обаче, да кандидатстваме чрез един експертен съвет по различните проекти и да ги реализираме. Ще се върна и на инфраструктурата. Колегата тук каза за булевард Петър Дертлиев. Работата на парче доведе до това. Успоредно трябваше да се отвори входа горе към Люлин и част от този трафик да не се насочва през този разбит булевард в момента. Проблема с паркирането. Виждаме сами, голяма част от живущите в Западна България спират в околностите около метростанциите, оставят своите автомобили там. Ние имаме нужда от буферни паркинги на тези терени, извеждащ транспорт от тези паркинги към метростанциите, за да не натоварваме паркингите на живущите в района. Има изградени административни сгради, които не разполагат със собствени паркоместа. Това също може да се коригира. Но това е въпрос на разговори и на динамика, на присъствие на терен на общината. По отношение на бизнес климата в района. Изключително много държа да се насърчават хората в нашия район, които са дейни и искат да се реализират именно тук. Администрацията много може да помогне в тази насока. Или иначе казано, пак ще кажа, общината партньор на гражданите. Това е в основата на всичко. Благодаря, ще си запазя ни 20 секунди. 30 секунди, че отнехме. 30.
Благодаря на Тони Попов. Само да кажа, ако не се лъжа, чух, в Люлин няма културен център. Има културен център и ние се намираме в него. Да, чудесно е. Културният център за този квартал 200 хиляди, аз си го представям по коренно различен начин и ние трябва да работим всички във връзка с реализацията на това нещо. Това е крайно недостатъчно. Благодаря. Добре, благодаря. Имате още 30 секунди. Следващия кандидат Георги Тодоров. Обединени за София. Първо да ви попитам, съгласни ли сте с думите на Тони Попов за най-големия проблем на Люлин? Също така да попитам за гражданското самоучастие. Интересно, как може да се осъществи? Проблемите... 6 минути може да спрете, когато си пожелаете, за да остане време. Много са големите проблеми на Люлин и те всъщност спъват развитието на огромния потенциал, който нашия квартал има. Ако трябва да се фокусираме чисто върху инфраструктурата, това означава наистина общината да влезе в квартала с конкретни финансирани и с конкретни проекти, които се и завършват интелигентно, контрол върху тях е достатъчно ефективен и всеки един люлинчанин може да види наистина парите му от данъци, къде точно се реализират и по какъв начин се реализират. Защото в момента това, което наблюдаваме всички, е, че се изграждат определени, да кажем, площадки, без никаква визия какво правим в останалата част от зеленото пространство. Конкретно ви давам пример пред блока, в който съм живял дълги години в Люлин 5, една огромна зелена площ. Има една малка катерушка, която е точно 2 квадратни метра за най-малките деца и това е абсолютна гавра с всички хора, които живеят в това голямо каре. Има стотици деца, които имат удоволствието да се наслаждават на това нещо и ние да отчетеме, че ето има тук еди колко си направени детски градини. Когато нещата се правят непланирано на тъгъдък и с идеята да компенсираме много пропуснато време, истината е, че не се случват нито достатъчно добре, нито достатъчно качествено. За мен булевард Европа трябва да бъде приоритетно цялостно реконструиран, защото той е единствения главен булевард в Западна София, който стана такъв какъвто е последните 40 години, може би. Пробивът на булевард Петър Дертлиев, не по мои думи, а по думи на експерти, е изключително опасен. Той прилича на една писта за рали там. Да не говорим, че елементарните неща, които общината и районната администрация може да поддържа, и не става въпрос за изобщо много пари или ресурс и време, това е маркировката. Тя е в отчайващо състояние, няма осветление и това е ситуацията на много кръстовища и пешеходни пътеки в Люлин. Това е моя кауза и аз се ангажирам всички пешеходни пътеки да бъдат достатъчно осветени, обезопасени и повдигнати и да има мероприятия за обезопасяване на движението в квартала и около кръстовищата. Около, непосредствено до общината, всеки вижда как се паркира върху спирките. Извинявайте, аз ако отивам на работа и го виждам това всеки ден, аз няма да имам спокойствието да го виждам и да се примирявам с това нещо. Има много елементарни начини, по които може да се случи ефективно. Бърз въпрос, може ли? Да. Казахте, че трудни и непопулярни действия са необходими, за да се направи както всяка реформа, но какви са тези действия, които биха могли да бъдат трудни и непопулярни, за да се промени? Веднага ви казвам, едно непопулярно действие е това в Люлин да има 2-3 паяка и да има безплатна, подчертавам, но контролирана жълта зона, която на най-невралгичните точки да контролира именно начина, по който и да се паркира и се регламентира пътното движение. Това аз смятам, че за много хора е непопулярна мярка, защото голяма част от гражданите, нека си го кажем, имат навика, идвайки в Люлин, да знаят, че може да се паркира и по зелени пространства, и върху спирки, и върху тротуари. Аз имам 2 деца и с 2 ми деца аз осъзнах колко е зле нашата инфраструктура, бутайки количката. Какво говорим за инвалидите и за останалите хора в неравностойно положение? Това е предпоставка за тежки пътни инциденти, това е предпоставка за скандали, сбивания между гражданите. Елементарно е, ние фокусираме се върху много големи проекти,
което няма нищо лошо, чудесно. Това е част от ролята на кмета да лобира за подобни неща. Но истината е, че районният кмет няма нито парите, нито правомощията да ги реализира тези проекти. И вместо да се хвалим с това, което, да кажем, Столична община е решила от капиталната си програма да инвестира в Люлин, или съответното правителство е решило да насочи като инвестиция в нашия квартал, аз мисля, че трябва да се фокусираме и в този разговор върху елементарните неща, които районната администрация в Люлин няма капацитета към момента да реализира. Чистотата, елементарното косене на древните площи, ако щете, обезопасяването на пътната маркировка и най-важното е обсъждане и дискусия с гражданите какво се случва. Вие знаете ли, че в 56 училища, аз вчера бях там, хората са останали с впечатление, че там ще има физкултурен салон за училището, което дълбоко не е вярно. Там на мястото на двора, който вече един месец стои неизползван и децата са принудени да играят на много по-малко пространство, ще бъде изградена една спортна зала, в която всеки, който желае, може да отиде и да си плати и да спортува. И разбира се, за да отчетеме, че все пак има някакъв обществен интерес, ще има възможност за някакви часове, които са най-непосещаемите, символично да подарим на гражданите, нали, все пак, защото сме им застроили училищния двор, където от целия микрорайон хора се събират там. Ето за това говоря. Няма ясно послание към гражданите какво се случва, какво се прави. И това е генезиса на всички проблеми в нашия квартал. Ще запазя 30 секунди. Благодаря на Георги Тодоров. Искам да дам думата на Пиер Божилов. Той спомена нещо интересно по отношение на културата в района. Спомена за подземни гаражи. Но това ли са най-големите проблеми на Люлин? Всъщност имате 6 минути. Здравейте. Да пожелаете. Така, аз не мога да говоря красиво, защото не съм завършил школи по риторика. Ще говоря така просто. Според мен най-големият проблем на Люлин е това, че от Софийска голяма община, там градска, не знам как се казва, не ни бръснат за сини слива. Това е. Люлин е познат като спалната на София. Какво направиха от Софийска община? Пуснаха второто кръстовище, без да се съобразяват за това как ще влизат в Люлин, как ще излизат, как ще преминават целият този поток. Цяла Западна България минава през Люлин. В момента за мен това, което казваме, че транспортният ад в Люлин е най-големия проблем. Сега не съм съгласен тук с колегата, че иска паяци, защото за да се започнат наказателни мерки, трябва първо да се предостави алтернатива. За мен изграждането на подземни и надземни гаражи е един от най-наболелите проблеми. Обществени паркинзи. Сега вместо да се построи на сградата, която се направи до метростанция Люлин, там можеше да стане един разкошен, примерно 5-етажен гараж обществен. Да не говорим, че и на много други места също можеше да се направи, но все пак има алтернативи. Казвам ви, значи хората по света дигат гаражи, които са на 2 нива, над улицата. Има много начини, стига пари да има. Сега опираме до парите. Аз не знае какъв е бюджета на Люлин, нито знам какви средства се отпускат, но искам да ви попитам едно нещо. Виждали ли сте кмет начало на протест? Не, няма и да видите. Защото всички кметове са от различни партии. Тоест, те са политически зависими. Ако Люлин има един независим кмет, той би могъл да застане начало на протестно движение, да кажем, където ще направим един мирен поход през тунела и ще седнем да обядваме по средата на тунела, докато отпуснат средствата. Пак казвам, пробивът, който беше започнат през Западен парк, според мен би облегчил много натоварването на транспортния ад в Люлин. Продължавам пак с транспортния ад. Пешеходните пътеки са под всякаква критика. Никаква осветеност. Да вземем само пример болница. Може ли болница, която лежат хирургическа, да кажем, да няма пешеходна пътека? Няма маркировка по пешеходните пътеки. Няма осветеност. Всичко това са дребни неща, които, как да ви кажа, бъркат в сърцето на обикновения гражданин. Хубавите думи, хубавите проекти са окей, но когато се прави нещо за обикновения човек, тогава той го разбира.
Втория проблем, с който бих се борил като кмет на Люлин, това е обслужването в общината. Като директор в завод, управляващ 500 човека, ви казвам, че за да функционира правилно един завод, той трябва да има добре функционираща администрация. Ако искаме община Люлин да функционира нормално, трябва да променим и самите работещи вътре там. Тоест, трябва да се постигне една прозрачност. И когато човек отиде на гишето да го обслужат, трябва да срещне усмихнат служител, който знае, че заплатата му зависи от вас. Това малко го осъзнават. Всички служители на община Люлин са зависими от вашите данъци. И третото, където казвам, че е най-болният проблем на Люлин, това е, че не може да няма кино. Не може да няма. Ето, пак казвам, че тук сме ощетени от Софийска градска община. Не може да не се отпуснат средства. Как може Младост да има центрове? Как може всеки един квартал да има какви ли не центрове, спортни площадки? Тук при нас липсват. Искам да си запазя времето, евентуално за бъдещи дебати. Благодаря на господин Божилов. Нека да дам 6 минути на Иван Маринов. Чухме интересни неща. Имате ли коментари към темите, които засегнахме, или ще желаете да говорите по някой друг въпрос? Така, главното нещо, което искам да подчертая, че кмета има определен ресурс. А парадоксът е, кмета се избира от народа и след това от Софийска голяма община се дават финансиранията и така нататък. И този кмет е с определен бюджет, който, разбира се, не стига до никъде. Аз пак ще кажа. Говоря за мен. Имам подреден екип, който се занимава с финансиране, четеме програми, има такива програми, говоря за осветление, говоря за сигурността, като казвам, при дървета има, които, примерно аз живея в първи микрорайон, има едно дърво, което вече е втора година, само се дават сигнали и до там. Самата структура на общината, самите, просто те не работят. А трябва да са по-активни. И другото, което искам да кажа. Кмета трябва да е сред хората. Сред хората и да се решават проблемите на места. Аз не искам да обиждам никой, аз казвам за мене. Ако хората ми имат доверие, ще бъда сред народа, ще се запознавам с проблемите ежедневно, не могат да се решат с магическа пръчка, това е ясно. Всички знаем, проблемите са страшно много. Пак ще кажа, мръсотия, осветление, сигурност. Сигурността е като не само транспорт, те етапи, които се получават в Люлин, транспорт. Но пак ви казвам, има методи за решаване. И с това искам да запазя за по-нататък. Мога ли да ви задам въпрос? Разбира се. Казахте за убежища и скривалища. Какво ще направите за тях? Какво трябва да се направи? Значи ние първо не знаем къде са. Някой от вас знае ли къде има убежище и къде може да се скрие, ако стане нещо? Поне аз не знам. А този бункер в какво състояние? Вие били ли сте? И в какво? Моля на микрофона да говорите. Може да спрете. По отношение на въпроса с бомбоубежища, той беше изключително актуален, когато, за съжаление, възникна конфликта, войната в Украйна. Всички бомбоубежища на територията на Люлин и на цяла София са проверени. Тези, които са се нуждаели от някакви конкретни строителни или други дейности, са извършени. И в допълнение на това, считам, че всеки проект на блок ЕПК в Люлин по дефолт е заложено такова бомбоубежище. То е заложено, обаче половината са наводнени и така нататък. Аз просто питам за проверка. Трябва да се направи проверка и самото население да знае, да има спокойствие. Аз не казвам нищо друго. Просто населението да знае как да реагира адекватно, ако не дай си Боже стане нещо. Да, позволих си да направя една просто пауза. Спряхме времето да не се губи на никой, защото темата за сигурността
особено в състояние на така надвиснала война съвсем близо до границата на България. Изключително важен въпрос, който съм сигурен, че доста жители на района се питат, така че просто беше интересна темата. Иначе основните неща, то е ясно. Паркирането е на първо место, нали? Трябва вече да се дублирам с колегите, което няма нужда. Да. Колегата е записал колко минути ви остават. Следващия въпрос е към Милко Младенов. Така или иначе взехте думата в този кратък диалог. Появиха се няколко теми, като спортни зали в училищата, тротуари, паркиране. Можете ли да отговорите по тези точки? Ако желаете, може да представите някои от основните акценти на вашата програма. Благодаря. Основните акценти ги представих, затова не бих искал да се повтарям и да губя времето си. Ще започна от там, че всъщност една изключително актуална тема, която има чувствителност не само в Люлин, в обществото по принцип, е презастрояването. И ще ви кажа какво конкретно се случва по тази тема. Популистко е да се говори, че някой ще спре строителството. Първо, това е невъзможно, защото Конституцията гарантира правото на собственост и нейната неприкосновеност. И второ, защото това е един изключително голям дял от икономиката на България и на София, която генерира близо половината от брутния вътрешен продукт на Република България. Това, което се работи по теми, касаещи презастрояването, е казус по казус, детайл по детайл. На всички трябва да е ясно, че по-голямата част на Люлин има подробни устройствени планове, което означава закон за територията на този микрорайон, и те са функция, забележете, на общия устройствен план на София, приет през 2009 година от кабинета Станишев. Той към онзи момент казва кои зони са за застрояване, кои са за озеленяване. Когато си длъжностно лице, много от колегите сигурно биха искали с едно щракване да решат проблем, но човек трябва да спазва на такъв пост безпрекословно законите на Република България. Това, което конкретно се случва, ще заключа за тази тема. Член 22 в Закона за устройство на територията, алинея 8, е променен от парламентарната група на ГЕРБ-СДС и той дава възможност в такива зони, които се генерира напрежение и живущите след проведени обществени обсъждания, не са съгласни да бъдат застроявани, имотите да бъдат транслирани в зони, в които не провокират такова напрежение. Друга тема, която беше засегната и искам задължително да обърна внимание, тротуарите в Люлин. Колегите трябва да си дават сметка колко струва един квадратен метър тротуар. Говоря ви цени от миналата година. 130 и 125 лева са съответно асфалтов и унипаваш тротуар. И ние сме направили повече от 30 000 квадратни метра, не нещо с което да се похваля, защото Люлин разполага с много повече тротуари, но заема на Столична община, който изтеглен беше тази година, за Люлин са отделени 6,8 милиона лева, с което възложихме тепърва и през следващите 2 години ще бъдат направени още 50 000 квадратни метра тротуари. Паркирането. Паркирането е една тема, с която може много да се спекулира. Какво направихме за нея? Над 30 линейни паркинга за повече от 1000 автомобила. Да, многоетажните паркинги ги има изначало, не във всеки микрорайон. На обществените обсъждания много хора застанаха срещу тези паркинги, защото не искат да им бъдат компрометирани междублоковите пространства. Само ще ви кажа, че последният паркинг в Надежда струва 6,5 милиона лева изграждането му. Ще ви кажа нещо друго. Разходите винаги са функция на приходите. Не може да разходваме пари, които ги нямаме. Люлин генерира за миналата година 4,300 данък собственост милиона и малко над 7 милиона данък МПС. Това са 11 милиона. Ами, паркинг и половина може да направите с тях, с всичките пари. Ами, кой ще дотира градския транспорт? Кой ще плати детските градини безплатните? И прочие, да не влизам в конкретика с разходите. През последните години, между другото, нещо изключително важно, което направихме и колегите не го споменават като проблем. Построихме 4 сгради на детски заведения и ние вече нямаме проблем с местата в детските градини. Ами това го направихме 4 сгради с 10 милиона. Едно училище да санирате 3 милиона. Дайте си сметка, че ние трябва да застанем отговорно пред хората и обещаваме неща, да се ангажираме с неща, които може да изпълним. Друга тема, която беше засегната, е изключително важна. Спортната зала в 56-то училище. Не, това няма да е физкултурен салон. Беше проведено обществено обсъждане в залата на училището. Имаше много хора, препълнена. Да, имаше хора, които не бяха съгласни, но масово хората одобряваха, защото това дава възможност на децата и на люлинчани да спортуват и ще спортуват безплатно. Няма да си плащат. Да, клубовете ще провеждат
своите тренировки и първенства и ще си плащат, но децата и люлинчани ще тренират безплатно. Също касае и залата в 79-то училище. Нещо, което изключително често се среща в комуникацията с хората. Чистотата на Люлин. Дайте си сметка, че чистотата към този момент е функция на столичния инспекторат, който не е подопечен на районния кмет. Всяка сутрин, идвайки на работа... право да сезирате. Може ли да се продължа? Ще ви кажа какво предлагаме. Много често, идвайки на работа сутрин, аз лично снимам кофи, които изпращам на районния инспектор, който не ми е служител, но аз съм длъжен да го насърча да си свърши работа. Затова предлагам и ще предложа на следващия общински съвет районните звена на инспектората да минат на пряко подчинение на районния кмет. Кмета да си носи кръста и за този проблем, защото Люлин наистина има нужда от по-добро почистване. Също така, темата записахме с паяците, изключително актуален проблем. Тя е в... Имате минута и 15, ако искате, може да си ги запазите за по-късно. Да, разбира се, имам още много да говоря, така че по-добре да запазя. Благодаря. Окей. Нека да го оставим. Да се възползва ли, как мислите, колеги, Иван Маринов от право на... Той има още няколко секунди, след което може да дадем на госпожа Дойчева думата. По регламент е това. По регламент. Ще го оставим ли или нека да дадем... Нека да дадем също госпожа Дойчева да се изкаже след това за повторни думи. Извинете, господин Маринов, аз ви объркам. Виждаме, че липсата на комуникация е основният проблем в Люлин. Не знаят хората, не им е ясно бюджета какъв е за годината, какво трябва да се свърши с него. Всичко чухме, липса на паркоместа, но никой от тук присъстващите, ако аз попитам колко автомобила има всеки, не знае, че по принцип не трябва 3 автомобила да имате в семейството и да искате и за 3 автомобила паркоместа общината да ви направи. И съответно, като има липса на паркоместа, това нещо да се случва върху тротуарите и зелените площи, около блоковете, на детските площадки. И искам да попитам от тук присъстващите кандидати без настоящия кмет, тъй като той сам каза, че подава сигнали. Колко от вас сте подали сигнали по официалния път през callsofia.bg за паркирани автомобили в Люлин? Аз съм подала над 120 за последната 1 година. И отговора от Call Sofia е: не подлежат повечето на глоби, тъй като са по закона за движение на пътищата. Съответно, трябва да се обърна към КАТ. Обръщам се към КАТ, тъй като и МВР имат приложение мобилно и е много удобно. Снимаш, качваш точната локация, адреса и започнаха да ги глобяват тези хора. И сега вече не паркират там. Има хора, които са си направили видеонаблюдение от апартаментите и си паркират колите под балконите, за да ги виждат. Това не го ли виждаме? Вие виждате ли го това нещо или само аз го виждам в Люлин? Има хора, които буквално спираме строеж на Петър Дертлиев, който засягате, че ще бъде направен и не е правен от 40 години. Ами като го спрат при болница Люлин и го затворят с новия блок, който трябва да изникне там 9 етажа, какво ще правим? Трафика пак влиза в Люлин по Царица Йоана. Защото искат да изместят булевард в междублокова улица. Това точно така е. Цитирахте от 2009 година устройствения план. По устройствен план Баня Стил не трябва да съществува и там трябва да е булевард Петър Дертлиев. Всичкото сме го виждали и сме го гледали. Вие казвате, че не е така. Не се включихте тогава в дискусията да ни обясните как е. Съответно, по някакъв начин ние сме успяли да намерим информацията и тези терени са частна собственост и никой не може да спре един собственик, както вие казахте, да застроява. Никой не може да спре един собственик, той да инвестира. Но благодарение на това, което и цитирахте с промяната, могат да бъдат заменяни тези терени. Но аз конкретно имам въпрос, искам да знам за такъв терен, който е имал абсолютно недоволство спрямо гражданите, спряне строежа и е заменен с друг, който да не е проблем. Искам да знам за него. Оставате си... Оставям ги, да. Оставате време. Да. Пешо, спри, моля те. Пешо, 2:45.
Добре, колко минути имаме? Ти не ми написа колко минути имат кандидатите. Аз те питах, ако може. Секунда само да видим колко минути остават на всеки. Окей. Добре. Тони Попов има 30 секунди, Георги Тодоров има 30 секунди, Милко Младенов има минута и 10, Пиер Божилов има 2 минути и 5 секунди. 2 минути и половина или 5? 2 минути. Иван Маринов, Български глас. Колко? 2,5. Това какво е? 2,30 секунди. 2,45 секунди Надежда Дойчинова. Извинете, съжалявам. Така, за финални реплики в рамките на този кръг. Тони Попов, 30 секунди. Да почвам ли? Само пусни, да. Само да настрои колегата циферблат. Само да кажа, имаме след въпроси от зрителите, имаме един кръг, който е една минута. Не е напълно, да. Аз ще бъда максимално кратък. Всичко, което говориме, е ясно едно. Ние имаме нужда от инвестиции. Да, парите са крайно недостатъчни. Затова основната роля, пак ще повторя, на следващия кмет или ако е пак същия, живи здрави да сме, е той да насърчава инвестициите в нашия район. Да е деен, да създадем една хубава икономическа зона. Не случайно Младост дръпнаха толкова много с един бизнес парк. Това е решението. И оттам натам реципрочно да се връща една голяма част от тях. Делегиране бюджета, районния кмет да има собствени средства, с които да реализира проектите си. Това можах. Имаме и въпрос за бизнес парк към това в следващия кръг. Благодаря. Георги Тодоров, колко време имаме? 30 секунди също, да. Нека да изчакаме да пусне секундите, да. Да допълня темата с зелените пространства и площите. Всъщност, тези ПУП-ове, които са приемани, те подлежат и на актуализация. Възможно е съответните институции пред тях районния кмет да лобира, за да бъде променен и общи устройствен план на София. И голямата тегоба на Столична община и район Люлин всъщност в частност е, че изключително малко терени, частни, са отчуждени или се е стигнало до договорка с собствениците и инвеститорите, така че да бъдат осъществени замени по члена от ЗУТ, който господин Младенов спомена. И всъщност тук информацията ми е въпросът ми е колко такива терени отчуждени има в Люлин? Николко. Приключихме ли? Да. Приключихме. Пиер Божилов, колко? 2 минути. Окей. Минути, може да влезете в дискусия, ако искате. Здравейте отново. Аз имам бърз въпрос към господин Младенов. 2 пъти се явихте на гражданско обсъждане. Как става обществено? Добре, хубаво обществено обсъждане. Кое е това общество, с което обсъждате? Защото аз съм убеден, че масово люлинчани не са присъствали на тези. Как точно се провежда това нещо? Секунда. Спираме, да? Защото на мен ми прави впечатление, че не е редно по този начин. Ползвайте микрофона, моля, не се чувствате. Нека спрем обаче минутите на Пиер. Окей. Една кратка пауза, за да изчистим някои неразбори в залата. Да, дискусията между кандидатите. Ако има някой въпрос, може да го зададе във Фейсбук групата или да го предаде на нашия редактор Петър, който се старае всичко да стига до мен. Да, благодаря. Също така, ако някой има въпрос към друг кандидат, той ще отговори в рамките на времето на задаващия въпрос. Също от неговото време. Съжалявам за лирическото отклонение. Да продължим ли? Окей ли сте? Да. Давай, ти си. Добре. Това, което е малко риторичен мой въпрос, просто искам да кажа, че трябва да има прозрачност. Не съм убеден, че сегашната администрация, сегашното кметство има прозрачност по време на управлението си тези 3 мандата. Хубаво, приемат се планове, правят се неща, наистина изграждат се някои неща, но
някакси диалога между обикновения човек и кметството е скъсан. Искам да си запазя все още една минута, ако може ли, трябва окончателно. Така, това, което аз бих направил е прозрачност и отчетност ежемесечно за всичко свършено от общината. Както и някаква платформа, както примерно е забелязано в Люлин, в която гражданите да могат да задават своите въпроси и общината да връща ответен отговор. Единствено чрез диалога може да стане симбиозата между управлението и нуждите на хората. Това е от мен. Да, 35 секунди. Може да запишеш. Колко имаме за Иван Маринов? 2 минути и 30 секунди. Виждам, че искате няколко пъти да взимате думата. Сега микрофонът е ваш, както се казва на колегите. Да, искам, защото... Само секунда да настроим минутите, за да бъдем максимално коректни към другите кандидати. Искам, защото, както казах, аз милея и обичам Люлин. И ми писна, когато дойдат избори, в последния момент вече да се правят градинки, да се строи, да казваме кой какво може. Мисля, че господин кмета, нямам нищо против него, 3 мандата се доказа да даде възможност на другите хора да се покажат. Това е, което искам аз да кажа. Всички имаме възможности, въпросът е службите и самата община да работи. Те не работят. Това е, което искам да кажа. Мога ли да ви задам един въпрос? Имате минути 50. Може да си влезем в режим на диалог. Няколко пъти ни питаха булевард Западна тангента, свързващ Люлин и Овча купа с Трилентов път и трамвай. От много зрители задаваха този въпрос. Доколко е реалистичен според вас и наистина важен за района? Ваше лично мнение? Значи, всеки достъп до Люлин или излъз за мен е важен. Въпросът е вече как може да се оправи, в каква компетенция на кмета или пак е в компетенцията на Столична община. Това е друг въпрос. Нали, трябва да се знае точно ясно в коя компетенция и как. Но, че трябва да се направи излъз от Люлин с тази тапа, която идва от Перник. В момента през 3-ти микрорайон, свързан с тунела, това е невъзможно. Значи трябва да се направи нещо, което да се освободи тази тапа. Под или над Западен парк? Под Западен парк. В смисъл тунела, за тунела. Трябва да се направи допълнителен тунел за свързване с Овча купел, за да не нарушава целостта на парка. Добре, блиц въпрос за 30 секунди. Фермерски пазар в Люлин. Така екзотична идея. Какво мислите за нея? Да. Аз мисля, че това вече трябва да се, както казах, аз исках да се усет народа и да бъда допълнително обсъждане на народа. Аз не мога да кажа от мое име. Ако ще бъда кмет, ще се допитам до всяко нещо с хората. Не да се застану бюро и да решавам. Това е, което искам да кажа. Благодаря, свършихме времето. Колко време има Милко Младенов? Колко? Минута и 10. Само една забележка, тъй като два конкретни въпроса има на колеги, които държите да отговорят от моето време и ще вземете. Аз не искам да вземете от моето повече. Така. Може би трябва да уточним с колегите. Нека да има време. Колегите казват да не взимаме от неговото време, за да влезем в дебат. Окей, спираме таймера и отговаряме на въпроси. Правим го. Конкретният въпрос от госпожа Надежда Дойчева. Всъщност те са два въпроса. Първият, който касае ухото при болница Люлин. Регулацията на булеварда е заложена много от отдавна и тя е непосредствено до бившия битов комбинат или какъвто там е бил търговски дом. Пътя, по който в момента минава масов градски транспорт, е бил временен и по смисъла на съществуващата регулация е път тупик. Излично съм сезирал главния архитект на София с молба да бъде възложен и е възложен разработка на нов устройствен план
за този парцел там, за този квартал, така щото да потвърди трасето на автобуса. Така че опасности от затваряне на булеварда няма. Факт е това, което вие говорите, че всъщност между двете платна терените са частни и претенциите на собствениците са именно да си застроят имотите. Разбира се, там сме в непрестанна комуникация с главния архитект и се търсят варианти това да не се случи. Между другото, това, което всъщност ме питахте пак в този смисъл, дали има в Люлин терени, които са чието собственици са обезщетявани по реда на член 22 алинея 8. Няма все още. Водим преговори с мажоритарния собственик. Имайте предвид, че тази опция може да се случи само при взаимно съгласие и на собственик, и на община. Това не е механизъм, който се налага едностранно. За въпросата поляна в Люлин микрорайон, защото тя е изключително невралгична точка и живущите там са несъгласни да се процедира какъвто и да било план за застрояване. Водим с преговори с мажоритарния собственик и да намерим подходящи терени. Те ще са първите всъщност, които по този ред ще бъдат обезщетени. Но ще ви кажа за София, че има такива терени в Младост, в Овча купел. След решение на Столичен общински съвет по предложение на районните кметове, процедурата е изпълнена и са спасени много междублокови пространства. Надявам се това да е алгоритъм, който да е в полза и на Люлин, тъй като е законова опция. Имаше въпрос за обществените обсъждания от колегата. Обществените обсъждания не са самоволно на действие на районния кмет, те са регламентирани в закон и в наредба и ние изпълняваме това, което законодателят е написал. В допълнение, разбира се, ползваме и всички социални канали, социални мрежи. Много често стигаме до там, той си е практичен способ да лепим информационни бележки на близките блокове и входове. Разбира се, разчитаме и на самото училище да информира родителите на децата. Така че общественото обсъждане го правим по регламент, който е ясно разписан в закона. Мисля, че отговорих на двата въпроса на колегите. Окей. Да дадем думата на Надежда Тойчева. Благодаря. Колко време имаме? 45, окей. Да, много често ме бъркат с Дойчинова. Не знам защо ми слагат още две допълнителни букви в името. Дойчева. И нали, не ми е приятно, наистина. Съжалявам. Защото много често го правят. Така. Благодаря за отговора, че все още няма терени. Ето това ще е първото нещо, ако стана кмет на Люлин. Ще наблегна терените, които са невралгичните, да бъдат съответно предложени такива за обезщетение от общината, които да няма наистина сърдити. И ви го казвам, че наистина господин Попов засегна липсата на комуникацията е основен проблем и аз ви го гарантирам, че при мен това няма как да се случи. И до ден днешен и в момента дори ми пишат хора, които имат проблеми в Люлин и се опитваме всячески да ги разрешим. Дали ще пуснем сигнал вместо тях, дали ще ги насочим къде да пуснат сигнал, това правим ние. Но не и общината. Колкото и госпожите, нали, които са в публиката да възклицават, това е. Аз имам лично документи, които са ми предоставени от общината за липса на документация за ново строителство, което е недопустимо в общината. Да липсва екзекутивна документация. Имам го този документ и съм направила съответно постъпленията това да не се повтаря за напред. Връчен ми е лично на мен. Просто не виждам как при липсата на документация един имот е окей. При строителство 2012 година. Това е, което мога аз да кажа. Обсъдихме всичко, знаем всички проблеми на Люлин. За киното, което казахте, по последни данни в Мегамол ще има няколко зали. Нали? Това е, което е по медиите относно компания, която ще ги осигури. Нали? Ще имаме и кино в Люлин, а дали ще има финансирано от община и Столична община, това вече зависи, предполагам, по-напред и дали е обсъждано. Изобщо няма как да знаем на този етап. Благодаря ви. Да, така иначе думата е при вас, няма да спираме, защото мисля, че останаха и другите без време. За 30 секунди да кажете за бизнес парк в Люлин. Възможно ли е това нещо? По
По принцип е възможно. Въпросът е дали има терен, който да отговаря на тези очаквания, изисквания и инвестицията, която може да се случи. Имате ли така информация какъв терен е допустим за такава цел? Ако визирате от мащабите на Младост бизнес парка, на този етап аз няма как да знам кой общински терен в Люлин отговаря на тези критерии. Мога да проверя и допълнително да ви дам информацията, за да ви кажа дали има такъв на района на Люлин. Окей, благодаря. Имаме ли още някой кандидат с допълнително време, Пешо? Да. Имаме точно така, минута и 10. Да, окей. Взимам повод от думите на господин Тони. Извинете само за да настояме цифърблат. Само да направим една вметка. Който иска вода, колегите да му донесат. Ако мисля, че там, където са свършили шишетата. Взимам повод от думите на господин Тони Попов и те са именно в контекста на това, че районният кмет, въпреки че с ограничени правомощия, може да е катализатор и мотор на привличане на инвестиции. И ще ви кажа конкретно какво се случва, какво прави районният кмет в мое лице и администрацията на район Люлин. При все това, че имаме приходи от порядъка на около 11 милиона, инвестициите на годишна база само от районната администрация са двойно-тройно по-големи. Това става посредством активна работа и кандидатстване по всички възможни направления за алтернативно финансиране. Европейски програми, национални програми, средства от приватизационния фонд. В противен случай инвестициите, а и публичния ресурс е ограничен не само в Люлин, в цяла България, в цял свят и всичките тези проекти, спортни игрища, детски площадки, 27 площадки само тази година, 8 спортни игрища с изкуствена структура, нямаше да станат факт. Така че районният кмет е този, който може да привлече с действията си допълнителен ресурс, преди факта, че средствата са крайно недостатъчни. Благодаря. Всички влезаха във времето. Имаме колко секунди за Пиер Божилов, нали така? 35 секунди, чакаме да го настроим. Водичка, който иска. Здравейте отново. Никой от колегите тук не засегна една много болна тема. Това е когато се извърши нещо, как се проверява качеството на извършеното нещо. Това, което бих наблегнал аз, като бъдещ кандидат кмет, е когато се постави задача и изпълнение, след това да се верифицира, че наистина е изпълнено качествено. Визирам дупките, които се правят по 3-4 пъти. Визирам и други неща. В общи линии това, което искам да кажа. Трябва контрол върху извършената работа в общината. Благодаря ви. Благодаря, Петър. Мисля, че свършихме с този кръг. Окей. Минаваме към въпроси от зрителите. Само да уточним, колко минути е стриминга в момента? Излиза ли ти колко? Вече час и 38. Час и 10 минути. Да, финал въпроси от зрителите, така че ще ги намалим въпросите от зрителите. Намаляваме въпросите, да, за да може да се вместим във времето, наистина. Защото това е също най-важната част, да чуем граждани. Разбира се, Нямаме проблеми да удължим времето. Да. Изпращат ми въпроси от публиката. Има най-различни въпроси. Колко може ли да кажем колко са? Общо. За да обясним, че... Така. Голяма част от въпросите са към господин Младенов, обаче ще направим така, че да има въпроси към всички кандидати, за да не се струпва всичко върху него. От Ивайло Стендап ще започнем с въпрос към него. Има, само да кажа, че доста от въпросите са специфични, които касаят за конкретна улица, конкретна пейка, защо не ни я оправите, защо има дупка пред 15-ти блок, нали, така нататък. Един от тези въпроси виждаме,
име, че имаме въпрос от залата, ми казват, от Ивайло Стефанов. Има ли една цяла асфалтирана улица в Люлин за 9 години? Към господин Младенов. Има не една, има много цели асфалтирани улици. Улиците 3009, които бяха под Технополис, успоред беше цяло каре без съществуващи улици. Освен това, улиците в Люлин център, въпреки неприложената регулация, целият Люлин център беше асфалтиран по съществуващо положение. Така че и с този ресурс, който, пак повтарям, крайно недостатъчен, ковид криза, финансова криза, не сме спряли да работим и имаме реални резултати. Благодаря. Още един въпрос към господин Младенов от Евгений Христов. Може ли да? Бяхме помолили без звук. Да. Okay. Въпрос към господин Младенов. Относно новата зала, която трябва да се построи в двора на 56-то училище, не е ли прекалено малко договореното време за свободно ползване на залата? Мисля, че беше 4 часа седмично. За тази зала няма още такъв регламент. Не знам откъде го цитират, тъй като тя е в процес на строителство и тя ще е изцяло общинска собственост. Така че правилата по отношение на ползването са поне това, което предварително сме залагали, е тя да бъде на разположение на училищния директор и така да дадем приоритет на децата и на учениците да ползват. Разбира се, ще има такива часове и за живущите. Но няма определен тайминг, който да в случая, както конкретизирате, 4 часа. Да, благодаря. Да погледна още така. Така за бизнес парк. Аз между другото се сетих къде може да бъде. Аз мога да кажа конкретно нещо. И аз мога да ви кажа, сега ми хрумна къде може да бъде. Тъй като СПЗ Модерно Предградие попада в територията на Люлин, е прекрасен момент да отбележим, че този район е чудесен за бизнес парк Люлин. Бившата борса. СПЗ Модерно Предградие. Това е при терминала долу Митническия, който е срещу, отбивката е точно да ви го обясна, Практикер и Хит. Завивате наляво посока около връзното и това цялото е СПЗ Модерно Предградие. Там има много изоставени сгради от преди 30-40 години общински терени, които могат да бъдат бизнес парк Люлин. Окей, интересно. Секунда само, че точно си говорим с Надежда Дойчева. Има въпрос към нея от Евгений Христов. Пиперлив е въпроса. Какъв е Пиперлив? Този господин по принцип е такъв. Окей, така, в качеството на администратор на групата Люлин, тук между групови войни, не искам да влизаме, нашата група не влиза в никакви войни. Нашата също. Да, в точка 3 от вашите правила е записано без политически постове, агитации и провокации. Така, и лично аз съм го написала това правило като администратор в групата на Люлин, да му отговоря на господин Христов. Той е премахнат и изгонен от групата заради омразна реч и хейт спич. Аз не виждам защо изобщо коментираме администрирането на групите с това, което е в момента. Да. Съжалявам, не съм запознат кой е точно. Да. Окей. Да, нека. Разбрахме. Така, специално от организатора Димитър Петров, който иска отново да благодари за доблестта на кандидатите, които са тук. Иска да призове бъдещия кмет за създаване на обществен съвет и живущите на територията на Люлин да има пряко участие. Според мен тази идея заслужава адмирации. Между другото, извинявайте само, нали, онзи ден той е приложено в програмата, нали, което е за избор, ако хората решат да изберат мен, и е казано и на интервю по една от телевизиите онзи ден, и наистина и журналистката приветства, тъй като го няма в повечето общини това нещо. Да имаме от всички микрорайони обществени представители, които да ни показват абсолютно критичните моменти във всеки един микрорайон в Люлин. Аз само бих искал да обърна внимание на въпроса за бизнес парка. Всъщност, непосредствено до нашия район се намира най-голямата индустриална зона по площ в България на територията на съседната община Божурище, която се развива изключително динамично последните години и има изключително голям потенциал. И ние всъщност трябва да се концентрирам нашето внимание върху възможностите, които има около нашия район,
за да използваме инфраструктурата и да не насочваме излишни пари в неща, които вече има в наша близост изградени. И всъщност тази бизнес зона би могла да се използва много адекватно, ако се осъществи пробив, за който всъщност има приет подробен устройствен план от кръстовището и бъдещото разширение на Царица Йоана посока индустриалната зона в Божурище. Така че това всъщност, този пробив ще улесни достъпа до община Божурище, съответно изхода до магистрала Европа в тази посока. Окей, благодаря. Може ли само докато кажете един въпрос, понеже не сме задавали чудесно време. За паркирането си говорихме доста, има страшно много въпроси за паркирането. Ако искате, някой от вас може да даде предложение за проблема с паркирането, но какво правим и с изоставените коли? Изоставени коли? Кой ще отговаря? Казвайте малко с да кажем някакви конкретни неща за изоставените коли набързо. Значи, има много изоставени автомобили. Разбрахме, че районната администрация няма рапатрак. От време на време се дигат такива. Има и такива с залепени стикери, които виждаме, че са с изтекал срок. Явно проблемът трудно се разрешава и трябва да се обособи едно, не казвам такова звено в нашата администрация, но за кратко време, като ги преместим, това са около 350, по моя информация, места в Люлин, до изграждане на буферните паркинги към прилежащите територии на метростанциите и изграждане на нови обществени паркинги. Разбрахме, че са скъпи, за да не концентрираме хората, които си паркират автомобилите от близките населени места. Те трябва да бъдат насочени към тези пробиви в горната част на Люлин 5, където влизат от магистрала Струма и началото на Царица Йоана. Приоритетно трябва да се работи по тия въпроси и не на последно място общината да се заеме активно с разширяването на сега съществуващи паркинги. Администрацията в момента полага усилия за изграждането на допълнителни между 5 и 10 места в калните точки между блоковите пространства. Това трябва да не е кампанийно, а да е още по-така целенасочено и да ще доведе до необходимия резултат. Завърши. Всъщност ние, само ако мога да продължа за паркингите, има примери, които са реализирани на терен в Западна Европа, в подобни комплекси, които са по-гъсто населени и всъщност, освен буферните паркинги, които, за съжаление, 20 години подстъпа до един готов паркинг до метростанция Люлин седи неотчужден, съответно не използваем буферния паркинг, но трябва да има поне няколко такива в Люлин. Хората имат нужда да паркират в по-близкия периметър до къщите си, до апартаментите си, така че да не се паркира върху зелената площ. Съответно, начина по който трябва да се увеличи капацитет, тук някои колеги споменаха, че не може да имаме по 3 коли. Аз съм далеч от мисълта, че ние трябва да ограничаваме хората колко коли да имат. Въпросът е, че трябва да приложим мерки за стимулиране на това как и къде паркират колите си и съответно всъщност това, което исках да кажа е, че Люлин изначално е изграден така, че да има място за един автомобил средно на 4 апартамента. Вие може да си представите, по тези стандарти 70-те години това може би било адекватно, но не и сега. И за съжаление, последните години ние виждаме частично линейни паркинги изграждани, които всъщност не решават трайно проблема, защото те отново вземат пространство, което така или иначе е или за паркиране, или зелена площ всъщност. И най-подходящата мярка по тази линия е изграждането на монтажни, двуетажни и най-добрите са леко вкопаните паркинги, защото те не заемат никакво обемно пространство между блоковете, но всъщност такива примери има в Германия, в градовете, изключително популярна мярка. Не си личи, че има парк, а всъщност ние увеличаваме двойно капацитета на съответния паркинг. И разбира се, пак подчертавам, това следва да бъде обсъждано много детайлно с съответната общност от блокове, за да се прецизира точно начина, по който трябва да се случи това нещо и да се обясни на гражданите защо е важно да се случи. Благодаря, господин Младенов, така че искаш да кажеш нещо. Той преди малко в предния кръг репликира нещо, което за 7-ми микрорайон, мисля, че беше за многоетажния паркинг. Да, няма да се повтарям, искам нещо конкретно и ще оборя колегата да кажа за паркинга под метростанция Сливница. Той наистина е строен с
още преди 20 години с самата метростанция, но не е довършен. И по мое давление и на колегите в районната администрация, с решение на Столичен общински съвет, той е вкаран в патримониума на Центъра за градска мобилност. Към този момент има изготвен проект за реновиране, също за възстановяване функциите на този паркинг. Той е от порядъка на малко над 6 милиона. Надявам се следващия общински съвет да вземе нужното решение и той да влезе в съответния бюджет. Това е дългосрочната мярка за обезпечаване на тази метростанция с паркоместа. Краткосрочната, и има такова решение на Общинския съвет, е непосредствено надземния паркинг, който е на кръстовището на Станишев и Панчо Владигеров. Е иницииран конкурс, за съжаление в момента в съдебна фаза, обжалва се, и е именно за такъв тип паркиране, временно паркиране за хора, които ползват метрото. Така че това следва, надявам се, в кратко време. По повод на бизнес парка, тук ще кажа нещо, което може би малко от вас знаят. Има проектни разработки в направление архитектура и градостройство за така нареченото Люлин Сити. Може и някои от вас да са чували. Това е един голям ареал, непосредствена зона до околовръстния път посока запад, в близост до втората метростанция, която се предвижда. И всъщност това може да стане реалност след повсеместни обществени обсъждания, защото там идеята е да се предвиди такова високо строителство, което да обезпечи жилищни и търговски и административни нужди в контекста именно на бизнес парка. Не виждам зоната в Божурище как би могла да приюти люлински бизнес парк. Нали, всъщност как го идентифицираме като люлински, той си е на Божурище. Okay. Въпроси от публиката към Пиер Божилов и към Надежда Дойчева. Вие независими кандидати ли сте? Аз да. Да, тук въпрос има. Значи аз съм от гражданската квота на ВМРО, но по никакъв начин не съм член на партията, ако това ще ви е достатъчно като отговор. Това е въпрос. Всъщност, какво мислите за тях и защо говорите като независим кандидат е въпрос, който са ми дали? Защото не съм член на политическата партия. Да. Тя ми предлага, аз приемам и се кандидатирам. Има я тази опция и се възползвам от нея. Това е. Благодаря. Аз да говоря. Да, разбира се. Така, пред мен седи граждани на общината. Това е едно сдружение от независими кандидати. За всеки един район се издигнаха кандидати. На мен лично преди 3 седмици дойдоха и ми предложиха: искаш ли да се кандидатираш за кмет на Люлин? Един мой приятел, който е от Велика България. Казах: окей, няма проблем. Не познавам абсолютно никой, не съм политик, аполитичен съм. Както казах, човек от народа съм. Това е за мен. Може да си позволя едно лирично отклонение. Това много хора го ползват, но мисля, че не е правилно. Политиците и политик не е обидна квалификация. Самата етимология на политик идва от древна Гърция, от полисите. Това са хора, които са управлявали градовете, които са давали конкретните решения. Затова това разделение не съм политик. Ние трябва да се срамуваме, защото сме политици. Напротив, градове се управляват с политики. Градове не се управляват без политики. Политиката точно така означава начин... Може ли въпрос? Аз само искам да добавя, ако може за кратко, срама хората да се наричат вече политици и апатията у гражданите да не гласуват е породена именно от управлението последните 18 години в София и 12 години в Люлин. И всъщност политика означава намиране на общи решения за различни групи от хора, които живеят заедно и които трябва да оцеляват заедно и да гледат напред заедно. Последните За това 2 години... ние трябва да гледаме напред и да се изработим, т.е. да сме информирали гражданите, да сме открити като гражданите и да създаваме общност. Конкретно за Люлин това означава паркове. Градската среда, парковете, площадите са центъра на градската култура, каквато в Люлин няма. И това означава, че липсва политика, липсва общност. Влезахме в един момент, който не искахме да влизаме. Моля ви се едно изречение, все пак право на защита. Аз съм част от партията, която ме е издигнала, която господин Георги Тодоров цитира, но последните 2 години управляват с всички възможни механизми и лостове държавата. Дайте да не си приписваме негативи, които Нека да минем... не са реални. Да, понеже имаше
господин Божилов, нека да каже финални думи и да минем към последния кръг, който е за последни обращения към потенциалните гласоподаватели. Аз много исках да задам един въпрос, съжалявам, че тук съм, но понеже беше интересен още преди седмица за футболния отбор на Люлин, защото все пак толкова голям квартал няма силно представен футболен отбор в българското първенство. Ако иска, някой може да отговори на този въпрос и ако има визия. Но моля само господин Божилов, понеже искаше да каже... Да, един бърз въпрос. Просто искам отговор с да или не. Бихте ли взели решение, което е в полза на гражданите на Люлин, но да е в разрез с политиката на ГЕРБ? Много пъти сме взимали такива решения. На местно ниво много пъти сме взимали такива решения и съм влизал в остра конфронтация не само с началника на Столичния общински съвет, а и с кмета на София. Да. Излизаме извън регламента. Нека да минеме. Да. Отиваме пак към моменти, които не желаем да се случват. Нека да преминем към последния кръг. Колко минути имаме? Смисъл, по една минута ли да кандидатите? Само по една минута за кандидатите. Финални думи, като по азбучен ред. Една минута. Моля да се придържаме наистина към цифърблат. Призовавам всички люлинчани да ни подкрепят с номер 85, както за районен кмет, така и за кмет на Столична община, така и за Столичен общински съвет, за да не чуват едни и същи обещания и празни приказки пред всеки избори, които се случват на местно ниво в София. Неща, които могат да се случат за 4 години, ще се случат, защото не са се случили 12 години в Люлин и защото 18 години едно и също се повтаря за цяла София. Гласувайте за човек в Люлин, който ще бъде най-адекватният партньор и ще работи в най-добро съдействие с бъдещия кмет на София Васил Терзиев. Подкрепете ни и в Столичен общински съвет, за да имаме нужната подкрепа за реализация на нашите политики. Защото пари в Столична община има. Когато има интелигентни проекти, когато има висока ефективност на тяхното разходване, когато няма корупционни схеми. Пари има и те не са функция само на преките данъци, които ние плащаме в Люлин. Благодаря. Влезахме в една минута. Иван Маринов, имаме една минута. Призвавам всички мои приятели, познати и хора, които са близки до мен, да гласуват с бюлетина номер 12, член за Общински съвет 107. Мога да кажа само едно. Давам дума, че ще дам всичко от себе си, от сърце и душа. Това е, което мога да кажа. Да говорим тук едни и същи неща, мисля, че е безмислено. Така. Преминаваме ли към следващия кандидат? Една минута за Милко Младенов. Още веднъж благодарности на екипа за хубавата дискусия, за ползотворната дискусия. Първо искам да призова всички граждани, жители на Люлин, да гласуват. За да може един кмет да е легитимен, да взима своите решения, той трябва да е избран от всички люлинчани. Ако искат да има стабилен Люлин, Люлин да се развива в същата посока, без голословни обещания, без празно говорене, без дейности и проблеми на ангро. Проблемите, които трябва да се решават, са в постоянна динамика. Решава се един, излиза друг. Ако искате да продължим да развиваме Люлин, да имаме нови спорти и детски площадки, санирани училища, да имаме мултифункционални зали, да имаме тротуари, гласувайте с номер 76 за кмет на район Люлин и за господин Антон Кекимян като кмет на София. Благодаря, господин Младенов. Надежда Дойчева. Една минута. И моето име също много го бъркат. Всякакви вариации съм виждал. Как е фамилията? Безпалов. Много е сложно. Неприятна е, да. Тя е приятна, но... За бъркане. Върнахте ми, окей. Едно на едно. Да. Едно на едно сме, да. Ще се постарая никога да не ви я бъркам. Ще видим. Така. Значи, за да има надежда за Люлин, аз съм Надежда Дойчева и това е 4-106 от листата на ВМРО и за София по същия начин за господин Карлос Контрера. Аз благодаря за поканата на господин Карлос Контрера, за да
се случи и този дебат и да съм кандидат както за общински съветник, така и за кмет на Люлин. Тъй като Люлин за мен е в сърцето и винаги ще бъде, не само на значка. Аз не мога да изтрия това, че съм люлинчанка и никога няма да го направя. Напротив, където и да отида, когато и да ме попитат откъде съм, аз казвам не от София съм, от Люлин съм. Благодаря. Благодаря. 60 секунди за Пиер Божилов. 60 секунди. Първо благодаря на домакините за прекрасното представяне и организацията. Благодаря и на вас, люлинчани, за това, че ни слушахте и споделихте част от проблемите си. Аз съм под номер 14, преференциален номер за общински 112. Това, което искам да ви призова, излезте и гласувайте. Ако искате промяна, трябва да започне от вас. Промяната може да стане само с вашите действия. Ако Люлин покаже 80% избирателна активност, очаквайте чудеса, гарантирано. Това е. Благодаря ви. Така, 60 секунди за Тони Попов. Да. Уважаеми съграждани, ако искате да видите една дейна, модерна и развиваща се община, която наистина е партньор на гражданите, гласувайте с бюлетина номер 86 за мен, за кандидат кмет на Люлин, и Ваня Григорова за кмет на София. Благодаря ви, аз ще бъда кратък. Благодаря на всички кандидати за отделеното време. Преминахме малко над това, което имахме като 90 минути. Благодаря и на вас, благодаря на нашите зрители онлайн. Въпреки с леки изключения, наистина успяхме да се вместим в рамките на добрия тон, което наистина е похвално. Моя апел към люлинчани е да не престават да бъдат активни и будни. Един специален подарък от нашите организатори и от Йорданка Костова, директор на културен център Люлин. За всеки имаме по... Сега да хванат колегите. Хващате ли? Това е история на квартал Люлин. Мисля, че ще бъде полезно за всеки, въпреки че бяхте доста точни на въпросите от втория кръг. Защо? Един лист не ни стига. Да. Окей. Благодаря на всички. Организацията до мен. Нещо последно има ли от тях? Ето още един лист. Да. За всички. Гласувайте по съвест. Това е моя апел към всички и отново благодаря.